Замисляла ли си се, защо точно ти? Каква е твоята мисия в живота? Философското питане на много научни школи за мисията ни водят към въпроса каква е нашата роля в света. В това видео ще си поговорим и ще ти разкажа за това какво е личната мисия, каква е разликата между визия и мисия и защо ние да знаем, къде може да я приложим и как ще ни помогне това да знаем коя е нашата лична мисия. За да мога да направя един плавен преход към същността на видеото, ще си позволя да цитирам тезата на Ортега и Гасет, който казва, че мисията на първо място е нещото, което човек трябва да извърши докато е жив. Но тази необходимост, която прозира зад израза трябва да извърша, е като един челен сблъсък с нашата лична свободна воля. Защото всички знаем, че когато едно нещо ни се налага, може и да не го направим. И по отношение на призванието и мисията в живота, не може да кажем, че тя е нещо, което ни се налага да извършим, а по-скоро ни се предлага да правим това, за което сме родени. И тук ми се иска да те провокирам да помислиш за мисията като дар. Като нещо, което ни е подарък от предците, от природата, от Вселената, от Бога, както искаш, така го кажи. Тук идва обаче един много съществен и дълбок въпрос. И това е темата за позволението. Всъщност, позволяваме ли си да разберем коя е нашата лична мисия? Защото когато човек вече знае, се предполага, че трябва да започне да работи в тази посока. Да осъществи мечтите си, да работи по посока на това да осъществи мисията си, да осъществи себе си и потенциала си. И тук, разбира се, идва и другата голяма тема с ограбващите духа вярвания, с тези негативни убеждения, които имаме за себе си и този вътрешен диалог, който разказваме така на себе си и така, да не продължавам. Ще направя, разбира се, друго видео, което е по-подробно така за позволението, защото това наистина е много дълбока тема. Сега ще се върна обратно на разликата между визия и мисия, защото двете са сходни, но имат и така своите различия. Визията описва какво искаш да постигнеш в бъдеще. И по-скоро отговаря на въпросите коя искам да бъда, какво искам да постигна в рамките, например, на 5 или на 10 години, в по-дългосрочен план, или пък за по-кратко време, в рамките на 1 година до 3 години и така нататък. Докато мисията тя работи в настоящето и по-скоро отговаря на въпросите какво да правя, какво правя, как го правя, как работя, за кого правя това, с кого, с какво се различавам от останалите и каква в крайна сметка е ползата от това, което правя, каква е добавената стойност.
Мисията работи тук и сега. В смисъл, че поставяйки намерение, то работи в бъдеще. Къде може да ти помогне това да знаеш и как може да ти помогне това да знаеш каква е твоята лична мисия? Когато търсиш нова работа, например, можеш много по-лесно да отсееш компаниите и работодателите и да се свържеш с тях. Да си пуснеш, разбира се, автобиографията, ако си търсиш нова работа, и да ги отсееш. Да видиш има ли съвпадение на ценностите. Можеш да използваш и в твоята автобиография и мотивационно писмо. Така че да се позиционираш по-лесно пред бъдещия работодател. Изобщо темата за мисията е много пряко свързана и с изграждането на нашия личен бранд. Защото когато имаш описана и знаеш коя е твоята мисия, ако искаш да работиш за себе си или вече го правиш, това може да ти помогне и да се позиционираш по-лесно пред твоите клиенти. Може да ти помогне и на самото интервю за работа. Когато ти зададат въпроса какво те мотивира или защо искаш да работиш точно в нашата компания. Или другия много често срещан въпрос: разкажи ми малко повече за теб или за вас. Разбира се, защото на интервю за работа си говориме на вие. Няма лошо, разбира се. Да. Искрено се надявам така да съм провокирала с това видео да се замислите по темата за мисията. И ако все още не сте я открили, търсите нова работа, искате да се представите по-добре пред бъдещия работодател или да се позиционирате пред клиенти, да работите за себе си, личната мисия е нещото, което е от изключително важно значение. Защото това ти дава една различна визия и ти помага да осъществиш наистина нещото, в което си добра и това, за което мечтаеш. Да работиш с лекота и когато е трудно, да си припомняш всъщност защо си тук. Този толкова философски въпрос. Защо съм тук и защо съм се родила? Пожелавам ви да имате един хубав и стремителен ден и с уважение и респект към вашите дарби. До нови срещи!